Здравейте хора, аз съм Стели, а това е втория епизод на Дявол. И да, днес мисля да поигра само с този за малко, за кратко време. Поне един епизод да направим с него, защото да ви покажа, че е силен. Да, забравих да ви кажа, че може и в един сървър двама да играят. Да ми гледате ръката. И тук малко сме спестили пари. Само една полшенка да изпия. Да си имам ли изобщо? Вече пи, приятелю, пи. И да, аз имам едни приятели ютубъри, ако искате ги гледате. Първия е Миро67 Андреев. Преди сняхме двамата. Но вече не, защото на него му свърши паметта на телефона. И да, това беше в края на нашето седяне с него двамата. И вече не снимаме двамата, защото той няма памет, да като ви го казах. Моето ключ. Някое време може да се спре клипа, защото аз не знам колко време да е. Значи дали да вземем тези фъргащи бравички, не аз имам силното, той е с лед, ето. Даже и това всичко комбинирано. И да, хора, аз ако подсмърчам, съжалявам, защото съм малко болен. Отиваме някъде другаде. Да, нали, преди, ето тук имахме един мост в първи епизод. Ето тук някъде минахме с този мост. А сега вижте откъде исках да ви покажа, ако сте с някой друг герой, не с магиосника. Винаги трябва да минавате от тук, ако не сте с магиосник. Ето тази пътека и ето. И като минете третата мисия, и тази ще ви ставим помощница. Ще ходи след вас. Това. Кокошка. Ето сега и заваля дъжд. Ти ко правиш, ма? Да, ето тези шлемове, да не си помислите, че са силни. Те са най-слабите. А мой е силен. Вчера си взех ето тази броня, майче не снимах или снимах, забравих. Вие да ми напишете в коментарите, че аз забравих. Толкова искам ето този меч да не съм за неговия лев. Пак си го взема. Защото ма кефи. За кой левел си? 27, аз кой съм? Сега ще видим, чаги. Откъде се гледаше за левел? Откъде се гледаше за левел? Стия. Карта. Но няма да използваме сега. Тук мога да си пишете. Мисля, че да стане. Ето това тук май си пишете. Ето тук. Сега ще ви го покажа. Ето това. Дай ще го натисна. Спри са. Искам тук нашите хора да гледат. Писа. Спря се. И да, като говорихме за Миро 67 Андреев, той има два канала. Той си направи втори канал. Моето коланче, липсваш ми.
Аз ще го продам този меч и да видим ти колко ще ми дадеш. Стига, бе. Скип. Да, без да искам, да, тук що скипнах, защото нашите влезнаха за няколко секунди вътре. Какво да правя сега? Не знам какво се сета. За третия епизод ми напишете какво искате да правя. Дали да си остана с този герой, дете мога да игра, или с друг. Да, имам още един приятел ютубър. Той се казва Голд Каменов, ако искате го гледайте. Колко ми заболя ръката от държането на телефона. Да, вчера нямах време да снимам втория епизод. Имах малко работа и заради това днес снимах две неща. Първо на Криско концерта, а пък сега Дябо. И да, понякога съжалявам, без да искам се вдигнах. Вие майче не ме чухте. И по някое време мога да се спре клипа, защото не знам колко време мога да бъде. Сам мога да се спре. Обаче за втори път го казвам. Да, и сетих се за едно много интересно нещо. Аз мога да ви разсмея. Една скала на формата на... Сега ще видите. Къде беше? Тук някъде беше, но забравих къде беше. Защо точно вие ми го трябвате? Ще цепя главите. Букви